Тридневен срок ще бъдат ясни мотивите на двете страни, коментира адвокатът на ищеца Александър Кашъмов. Това, което стана, беше размяна на аргументите между жалбоподателката и община Стара Загора. Ние изложихме нашите доводи, те изложиха техните, които ще излязат и в писмен вид в тридневния срок по закон в протокол от съдебното заседание. Това, което се очаква, е в едномесечен срок съдията да постанови нейното решение, което, както знаем, може да е в едната, може да е в другата посока. Ние, разбира се, се надяваме от наша страна, че ще бъде уважена жалбата. Венелина Попова заяви, че това е първото й дело, което завежда по закона за достъп до обществена информация. Аз за пръв път искам по този начин, чрез закона за достъп до обществена информация, подобна информация. До сега в различни свои разследвания съм намирала начин да събирам информацията, която ми е необходима, ако не е в пълен обем, то в частичния и обем. Но сега бих искала да благодаря много на програма Достъп до обществена информация, на ръководството на фундацията, на програмата и на адвокат Кашъмов, че заеха да защитят една такава обществена кауза. Другата гледна точка изрази Мария Боянова, началник правен отдел в община Стара Загора. Към момента на разглеждане на самото искане сме преценили, че няма основание да предоставим информацията по начина и вида, в който е поискана, защото не се съхранява в администрацията по този начин и съответно за това е направен отказ. Очаква се решението на административен съд да излезе до месец. А сега извън информационния повод. Темата за финансирането на медиите в страната става все по-злободневна. По нея често в дебати влизат политици, граждани, изказват се експерти, юристи и прочие фейсбук активисти. Всеки търси правото, най-вече от своята лична гледна точка, на база професионални знания, компетентност и морал. Не е ли обаче проблемът именно в правото? Защото нека да попитаме. Кой решава какво, къде и как да отрази? Кой решава кога, къде и как едно събитие да бъде отразено? Безплатно, по възможност. Кой решава кога, къде и как една медия да търси средствата за своето съществуване? Кой решава кога, къде и как една обществена медия, издържана от парите на всички данъкоплатци, сен на брой на личен състав, и една частна такава, едва издържаща екипа си без готов бюджет, да отразява обществените процеси? Отговорите трябва да дадем първо ние, журналистите, а после и законотворците.